Мамо! Директорка за водата. Оне когато праща водата. Платим водата, да. Кога беше? Али у фато да е че связа по вънса. Даде води, аз бяла маса кой да се. Ви маса, да се види. А кой маса? Я трябва да Къса не е майка ти, ма. Къса е сестрата на Лили Тирада, ма. Една се сабли и си дая по нали. Да. Сабли кругараш. Аз някой от мене го Чайко му. Аз искам шапка, бе. Не. Боято. Боято. Яна. Вие направо го правите като за Гърция, с шапки. Браво! Диана, Да си хватам! Айде, Да си хватам! Диана, преди капката, бе, дяди, аз